И здравейте, YouTube! Аз съм Фанко 512 и днес ще снимам клип в... що се забравя, много як и мисля да играя в него. Тук можеш да правиш кандидатура за модератор. От какво разбираш, на колко години си и кога ще взете решението на 7 април 2016 година. Така... И първия ларп е Warp Enchant. Warp Enchant може да се енчантвате айтеми. Да, може. И има ли рез? Има. Warp PvP. Така, тук е май вече е PvP, но не съм сигурен да я кажа. Да, PvP. Чакай, кажете на YouTube. Хилото. Така ще казвате, хай. Така. Warp PvP 2 има някакъв. Да, и тук е много яко. Ето, гледам, чай за резет. Пък. Да, много е яко PvP-то. Warp PvP мази. Това е малко тъпо, макар е. Уоу! Уоу! Виждате, сервера е още бета версия, не е напълно готов. Да, чухте го. О, това е много яко, PvP мази. Това е много яко. Warp PvP замък. Мамо. Това пак излезна. И това е нещо като замък, майка ми бъг. Warp SG. О, има минигеймс. Това е страхотно. Warp Shop. Тук май лагна леко. Лагна. Лагна. Да, ето Warp Shop. Това е шопа.